На 22 април Доналд Тръмп написа в Твитър, че разрешава на американските моряци да потапят всеки ирански кораб, който ще пречи на корабите на военноморските сили на Съединените американски щати. Изказването му получи отговор от иранска страна. Съединените щати трябва да обърнат внимание на 5000 свои военни, които са заразени с COVID-19 и да не заплашват други страни. Американските моряци няма какво да правят в Персийския залив на 7000 км от дома си. Те само провокират иранските военни. Това написа министърът на външните работи на Иран, Джавад Зариф, в Твитър. Освен това, посланникът на Швейцария, който представлява интересите на Съединените американски щати в Техеран, е извикан в иранското външно министерство и му е издадена нота в знак на протест срещу американските заплахи. В документа се посочва още, че флотът на Съединените щати е разположен незаконно в залива, което дестабилизира навигацията в този регион, предаде РИА Новости.